Ethereum. DEX избягва 350 милиона долара DeFi хак, благодарение на White Hack хероични действия. Значи, какво е станало? Преди една седмица Polynetwork изстрада 600 милиона долара хак. В пост, публикуван днес, Сам Ксун, research partner на крипто-центриран venture capital компания Paradigm, обяснява как е започвал да разследва един умен договор, неговия код вчера, BitDAO токен, продажбата върху SushiSap-а, MISO платформата Launchpad за нови токени. Много думи казах, половината може да не сте ги разбрали, но я че. Важното е, че разпродажбата на този новия токен е минала безпроблемна и е събрала 365 милиона долара в процеса. И всичко това е можело да бъде откраднато. Допълнително, експерименти са показали, че експлойта е можел да доведе до откраденето на всичкият етериан токени, които са били затворени в, договора. Вече нямах, не е просто да разследвах един бък, който може да доведе до аутбитване на други хора, ами гледах в един бък, който е можел да струва 350 милиона долара. Да бит дал екипа задържа токен разпродажбата, като на ръка приключват аукциона, за да неутрализират потенциалната загуба на пари на инвеститорите. SushiSap екипа споделя допълнителна информация, в която разкрива какъв точно е бил потенциалният хак, съществуващият експлойт бъг. Няма загубени пари и никакво действие от хората не е нужно да правят. SushiSwap ще паузира неговото MISO Dutch Auction формат, докато умният договор не успее да бъде апдейтнат с фикс на този пък. Говоряки на тази тема, от този сайт, от тази статия, едно на този сайт отворих Immunify. Само секунда. Immunify. Ей тук. Ей това нещо. Bounty Platform Immunify. Значи отворих, исках да видя какво става въпрос. Значи, вече са платени награди на стойност 3 милиона долара на най-различни хора, които намират бъгове. В момента има 31 милиона долара предложени в награди, ако намериш бъгове. И до момента, благодарение на тази платформа, са избягани вече над 1 милиард долара във вид на щети на най-различни платформи. И първо тук видях и това нещо. XDAI Stake. Иска да видя... аз преди малко не го отварях, така че айде дай това ще отворим сега. Cream Finance. Цъкам на View Bounty. Значи, последно е пуснато на 20 април 2021 година. Не е нужно KYC. Милиони и половина имат Bounty. Cream Finance е детализиран лендинг протокол за индивиди и протоколи, които да имат достъп. Яда. Rewards by Thread. Значи, наградите се изплащат в зависимост от това колко точно е голям бъга. Ако е критичен бъг, са готови да дадат до 1,5 милиона. Ако е голям бък, ама не чак критичен, 40 хиляди. Ако е средно ниво бък, 5 хиляди. Ако е ниско ниво бък, 1000. Какво? Non-level 0. Добре. Така. И тук Asset and Scope обясняват следното нещо. Ей, това е нашия договор, ей тук е, може да го прочетеш, да потърсиш в него, нали, такова бък. Това е нашия сайт и така нататък. Приоритизация на таковата, на бъговете. Значи, re-entrance, logic error, solidity, EVM, details not considered, така, charging has defensive vulnerabilities, яда. Ей, тук е това му кефи. Out of scope. Какво няма да се брои? Няма да се броя умни такива бъгове, които си намерил, където атакуващият вече са експлойтнали системата, което е довело до щети. Нали? С други думи, не да хакнеш и след като хакнеш да кажеш, тя ми дай парите. Където атакуващия не изисква аксес до някакви килове. Да бе, окей, аз ходям private key, но ясно, че ма хакнеш. Атакуващия не изисква достъп до привилегировани адреси, governance, strategies и така нататък.
не се броят експлойти, където просто има лакъв ликвидити, то просто така се работи умния договор. Сега никой не е виновен, че има, няма ликвидити. CBO attacks, best practice, critiques и така нататък, и така нататък, и така нататък, и така нататък. Така. И докато сме на тази тема, много набързо, минутка за реклама. Значи, знаете, аз лично предпочитам да ползвам Uniswap. Ползвам и някои други платформи, но нарочно не ги споменавам, тъй като все още не съм, как да кажа, не би ги препоръчал все още. Но ползвам някои други платформи. Не, не са върху Binance Cam Chain. Не са. Та, 10-тричната борса, Uniswap, Liquidity Providing, линка е долу в описанието, цъкате и тук на play бутона, гледате напълно безплатно тия 5, 6, 7, 8 лекции, колко ще я са. Ако ви харесат, плащате си и купувате целият курс, благодарение на който можете да вадите пари пасивно. Лихви върху вашите криптовалути. Не е без риск, има риск, точно за това говорим, за хакове, нали? Ако хакнат платформата, загубите парите. Сега, те имат някакви, нали, програми за връщане на парите на хората и така нататък, но, нали? Така че, нали, при всеки път, когато имаш печалба, поемаш някакъв риск. Буквално. Единствено нещо, което е без риска, е парите под матрака и инфлацията ги еде. И продължаваме напред следващата интересна статия, която е за, че биткоин купачите вече печелят по 35 милиона долара на ден. За първи път, откакто Чайна, Китай забрани купаенето на биткоин и изгони всичките